Добър ден, добро утро и мараба. Днес ни очаква една много проста елементарна задача да създадем перфектната закуска, т.е. може би най-добрата, която никой до сега не се е случил да измайсторява или да прави. Тоест, това ще е най-лудата или по-скоро най-опитомената закуска от душевен ресторант в Раднево. И за целта ще ни трябват няколко различни продукта, много са сложни и същевременно с това елементарнието, защо и аз сега в момента ще ги представя и ще ги покажа. Ще ни трябва минимум една чашка, кристална, може би добита благодарение на пясък, може и да има и някаква инкрустация отпреди, като тази. Другото най-важно уръдие на труда, което ще ни трябва за приготвяне на закуската е уиски от Ирландия Proper 12, долу поздрави на Конър Макгрегор. После, какво следва? От Пирин планина една чиста, перфектна продукция от щастлив планински въздух, директно дошла пиринско светло биричка и най-накрая щатите се намесват със своята перфектна продукция, наречена Пепси. Готови или не, преминаваме към най-перфектната част, приготвянето на въпросната закуска. Сипвам на окомер или на окуляр, колкото капна в чашата, така наречената импровизирана чиния за закуска от перфектния продукт. Дело на ирландците, една от най-богатите държави. Преминаваме към следващата част, към изливане и т.е. към добавяне на нашата вълшебна закуска. Добавяме нещо от Пирин планина. Какво е то? Ще го разберем после. Пак така, непремерено, горе-долу, с този вид и с този цвят трябва да изглежда леко като на бабешка урина или като на дядова плюмка. Като стойност, като ефект, разбира се, най-накрая оставяме винаги сметките за тока и за водата. В случая това ще е пепсито. Штрак. И тук по същата лойка изливаме ето такова количество. И може би с това вече сме приключили цялата продукция. Без реклами, без никакви други събития, след малко даже и няма да чакаме нито прогнозата за времето, нито спорти, ще преминем и към изпиването, консумирането на така наречената вълшебна и невероятна закуска, която да ни даде малко по-добър старт на деня. Затова нарекал съм тази закуска най-опитомената закуска с душевен характер от душевния ресторант Раднево. Какво сме направили в нашето импровизирано канче за закуска, която преди малко споменахме, за да направим така, че да изградим духовността си над много по-високо от обичайното равнище и да започнем уверено деня си. Ето ни една перфектна рецепта за прилична и образцова закуска. Това, което направихме в тази чашка, смесихме малко ирландско уиски Proper 12, добавихме българска биричка пиринско и накрая американското натурално пепси, като дори не сме разбърквали нито добре, нито зле. И трябва да стигнем до изпиването, естествено, на така наречената смес, която не е с много хомогенен характер, но се отчита поне едно единствено нещо. И това е съдържанието в чашата. Сега извъртаме камерата и стигаме до изливането в тахията и гърлявината на въпросното чудо. О, чули са и памперси. Време, казва. Да насита и на здраве, и на берекет. Може и версим. По-чудо нещо в света. Никой не е съзнал в живота си. Чак нещо май ми пресветна и лампичката, а пак няма кружка. Я да видим. So good. Смятам, че от тук нататък живота на всеки ще се промени. Стига да стартирате така деня с всеки ден. С бодост, с усмивка, с мокрия мустак. Нека да довършим започнатото. Вкусна, много приятна закуска. И бъде нужда от заключение или няма. Нямам представа, обаче ми се струва, че с тази закуска ще развием личния си вътрешен продукт, брутния, и ще образуваме допълнително речника си и ще приемем чистия въздух на Пирин планина в себе си.
чрез тази медра и бодра закуска и съм сигурен, че както аз не успях, така и вие ще подсладите живота си с качествена захар, добавяйки един допълнителен по-висок коефициент на диабетно настроение. И естествено, като говори за настроение, ще го подобрим с доза кофеин, който се съдържа в това чудно, но пък за някой доста успешно произведение на изкуството Пепси. На здраве, на насита, на успешен ден, седмица и не се надявайте на тотото.